Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Красен Желязков смята, че изпрати лесен въпрос, като твърди, че Серхио Перес неведнъж излиза от очертанията на пистата в Баку по време на надпреварата за Гран При на Европа, неколкократно и с четирите колела, не би ли следвало да има наказание и защо остана така незабелязан. Честно казано, аз нямам наблюдение, че Перес толкова многократно е напускал пистата. Комисарите би трябвало да забележат подобно нещо, би трябвало със сигурност да последва подобно наказание. Ако те, примерно, не са видели ситуацията по същия начин, би трябвало част от отборите на те, от съперниците им да подадат контестация и ако има подобно действие, няма как комисарите да не вземат каквото и да е отношение по въпроса. Очевидно не е имало и подобен тип контестация, за да няма никакво наказание. Интересен казус наистина, но случват се в формулата и подобни ситуации, в които има видими нарушения на правилата, но няма наказание след това, защото примерно дори при подобен тип ситуации не е последвало каквото и да е въздействие върху смяната на позициите. Примерно Перес е излезнал от линията, но може да се калкулирали, че е загубил повече време. Има един куп обяснения. Лично аз не съм видял изобщо да се разглежда подобно напускане на трасето от страна на Чеко Перес. Но при всички случаи, примерно съперниците от Ферари, ако са се усъмнили, че той е получил някакво предимство от подобни действия, би трябвало да сезират рейс контрол и това обикновено се случва още в хода на самото състезание. Те изпращат си имейли буквално от пита. Така че е странна ситуация, но благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.